най-интересното за човека. Наминато от мен такива забележителности като Биг Бен, пътниканския дворец. Днес обаче най-големите забележителности не са подготвителните, а скрити в националните. Там са изложени 9 15-те оцелели ресурси на За да видим изложбата, местните жители се редят в 7 часа сутринта. Също така те трябва да платят 16 паунда. Вие обаче ще можете да се насладите безплатно и без очакване. Тази табела съобщава на посетителите, че могат да чакат между 1 и 5 часа, а ето и самата опашка от хора. Изложбата Леонардо беше широко отразена в местната преса. Причината беше рекордната цена, обявена за билет за изложбата на черния пазар – 400 паунда. Но дали изложбата си заслужава? През 1482 година Леонардо се премества от Флоренция в Милано, където в продължение на 18 години служи като художник в двора на владетеля на Милано, Лудовико Сфорца. Изложбата документира именно тези 18 години. През това време Леонардо рисува такива творби като Тайната вечеря, чиято репродукция е включена в тази изложба. Всяка рисунка демонстрира майсторството на Леонардо, неговото внимание към детайла и дълбокото познаване на човешката фигура, независимо дали тя е в покой или в движение. На този портрет, завършен през 1490 година, е изобразена любовницата на Лудовико Сфорца Сесилия Галерани, която държи в ръцете си Хермелин. Хермелина тук символизира самия Лудовико, който 2 години по-рано се присъединява към ордера на Хермелина. В момента виждате Мадоната на скалите, която несъмнено е връхната точка в тази изложба. Картината съществува в 2 варианта. Единият се съхранява в Лондон и принадлежи на Националната галерия, а другият е в Лувъра в Париж. За първи път от създаването им насам, двете произведения се намират под един покрив. И в двата варианта на тази творба е видна умелата употреба на киароскуро или светлосянка. Благодарение на нея Леонардо създава илюзията за обем в лицата и телата на изобразените фигури. От Лондон предаде Петя Коколарова.